Повода на днешния брифинг е едно управленско решение, влязло в действие миналата седмица на правителството на ГЕРБ с министър-председател Бойко Борисов, а именно спирането на над 70 влака на български държавни железници. Това са влакове, които са от категорията местни и регионални влакове, возещи предимно пътници от техните малки населени места до техните служебни места на служебно ангажиране, т.е. те изпълняват социални функции. Тези влакове обаче, уважаеми колеги, са обект на така наречения, т.е. на договора, който има държавата с български държавни железници. Това е 15 годишен договор, по който български държавни железници се задължават да извършват тези маршрути, тези влакове. С неизпълнението на тези разписания, на практика се нарушава договора между държавата и БДЖ, а както всички ние ще видим, а и знаеме, държавата продължава да плаща субсидията на БДЖ по тези влакове. Тоест, имаме нарушение на договора, по което обаче държавата продължава да плаща компенсациите. До началото на 2009 година български държавни железници са превозвали 32 милиона пътници годишно. 2009 година началото. 2015 година началото, вече на вторият мандат на ГЕРБ, имаме спад с над 30%, т.е. 10 милиона по-малко пътници или 22 милиона пътници годишно. С спирането на тези 70 влака се очакват нови между 15 и 20% намаление на пътниците. Кога е откровен господин Борисов? Когато казва, че ГЕРБ са дошли да градят или когато разгражда български държавни железници? Докато скрито ръководството на БДЖ спира влакове, за които казах преди малко, с икономиите си позволява да си назначава футболисти в БДЖ с заплати над 1500 лева. Забележете, футболист в БДЖ с заплата над 1500 лева. Това е мечта на много футболисти в А-група, между другото. За сравнение, един машинист в БДЖ получава средно около 600 лева заплата. Ние настояваме за оставка на ръководството на български държавни железници. Незабавно назначаване на конкурс за избор на ново, професионално, менеджерско ръководство без футболни амбиции. През мандата на Орешарски БДЖ пътнически превози разполагаше с 700 пътнически вагона. От тях 250 бяха в движение. В края на мандата на Орешарски вагоните вече бяха 489. Също така намалихме задълженията, които БДЖ дължи към външни фирми и кредитори с 145 милиона лева. И искам да отбележа, че през цялото това време в управлението на Орешарски нямаше нито един спрял влак. Напротив, влаковете ги възстановявахме, също така пуснахме и международни влакове, тъй като български вагони не излизаха навън. Всички заложени планове за ремонт са с занишен ръст и дори не се изпълняват от сегашното ръководство. Те не изпълняват дори собствения си бизнес план, където има занижени критерии. Няма да се повтарям тук с колегата, дето каза, че по времето, когато той е бил управител, от ремонтираните пътнически вагони са били над 500, а в момента са над около 250. В момента искам да ви кажа, че преди да дойда пред вас новия график за движение на влаковете, трябва да има 122 локомотива, но днеска са с минус 12, което пак няма, ще доведе до срив в системата, няма да бъдат обслужени много влакове, няма да бъдат или пък ще бъдат обслужени с разни компромиси. Няма да бъде направен необходимия технически преглед, ще излезат с неизправности, ще бъде нарушена сигурността и така нататък. Но и друго искам да кажа, идваме до гордостта на холдинг БДЖ. Това са мотрисните влакове Siemens. Както знаете, те са 50 на брой, 25 дизелови, 25 електрически. 17 от тях вече не са в движение. Това какво значи? Една трета от тяговия подвижен състав е негоден за експлоатация. И както е тръгнало, с
този темп и този ръст на стопанисване от сегашното ръководство, след една година има-няма, ако остане, разбира се, няма да има с какво да се движат пътниците. Най-много ще остане един влак София-Варна и София-Бургас. Но за сметка на това пък си имаме футболен отбор. Футболен отбор, който се издържа, спонсорира и както там да го нареча, от всички активи на БДЖ.